Здравейте! В днешното видео ще правим гофрети. Нека да започваме. Така, първо слагаме двете яйца. Я не слагам. Така, отвори там. Задолу? Сложихме двете яйца Я работам. и разбъркваме. Я работам. Добре, бъркай. Дай. Така, сега слагаме кисело мляко. Мляко. А сега разкриваме. Сега слагаме Половина мляко. Слагаме долу-горе. Така, слагаме половината мляко. А сега не бъркаме. Бъркай. Садай. И млякото става и стави. Да, слагаме и олио. Така, слагаме по принцип 100 мл олио, но вие може да сложите колкото решите. Аз не искам да са толкова мазни, това ще сложа малко. И отново разбъркваме. Слагаме Десно. Поразата. Слагаме захар, една супена лъжица. И още. Слагаме и ванилия. Може да сложа този път. Добре, по рецепта нямаме ванилия, но реших да сложа. Слагай. Браво. Това е лошо. Дай. Си дай позата задът. Така. Слагаме една супена лъжица сол. Соли? Да. Не, ти сложи. Сложихме 200 грама брашно и банкове и го смесихме. Слагаме и разбъркваме. Ето готова ни е сместа за гофретите Трети. и започваме. Така, сега сме сложили олио на гофретника и ще изчакаме. Така, ето ни ги гофретите, затваряме ги. Не твърме. Така, ето ги и първите гофрети. Продължаваме. Така, ето ни ги гофретите. Готови са. Надявам се, да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк нагоре, абонирайте за моя канал и натиснете камбанката. Чао!